Да, нямаше никаква логика да ми кажеш, не идей да викаш. Аз не съм викала. Кое е това не идей да викаш? Или тя да ми казва, можеш ли да ми режеш ябълки? Извинявай, ама... Ами Светли, като сте можеш да режеш ябълки. Направи това тук, направи. Аз всички баници навик отвънка. хаотична и се опитвам да Кое съм хаотична, организирам. бе? Аз съм хаотична. Да, хаотична си, че не знаеш какво правиш. Добре, няма проблем. Нещо си се объркала. Някой ще ми казва, че аз съм била хаотична. Ми то е така. И аз ти обили 15 ябълки, аз ще обела тиквата, де. Айде, давай. Зави всички ти баници. Ами, Коста. нали те видях как И да Коста. Еми, Аз знам в какво съм добра и се захванах с нищо, в което съм добра, Светли. кое си добра? За завиването на баниците? Светли може да ни делят 2 поколения, но със сигурност знам повече за готвенето от теб. За завиването на баниците си добра? Захванах се с Еми, какво тогава? търгането. Кое е най-важното в една баница да направиш? Ма сега се стъпва. Не, аз много се ядосах. Не може да ми говориш така. Ти си колкото дъщеря ми. И какво като съм колкото дъщеря си? Хубаво, добре. Колкото искаш, ми излиза да правя. Ти си колкото баба ми, ама Значи нищо аз не обичам казвам. да си казвам на хората това, което си мисля. Това е недопустимо. Просто не мога да си го... Главата ми не може да го свържи въобще как може да се случи. Може да ми казваш така да ми говориш. И явно мога, да го правя. Хубаво, говори си, ама на някой друг от тук нататък, не на мен. Защо? Що така? Ние не живеем на едно място ли? Ами не искам с теб да Има разговарям. забрано да говоря с теб. Не бе, говори си. Защо? Ако Обиждаш ли мислиш, че се? някой ще ти отговори. Надявам се съвсем скоро нещата да се променят. Ако не, една по една, аут.